И това време ще развали утре събора. Абе, ти даде ли чизмите на Матю да ги поправят? Забравих, батя. Абе, будала с будала, 3 пъти ти казах. Събор е утре. Идва си Матю годиник и момчет, нали? Че му трябва чизмите? На хорото с сърволите ще играе, за срамотиите ще стане. Тая вечер ще ги занеса на чизмари. Като му река, че е за годиник, ще ги оправи. Тая вечер първо агнето ще колиш. Да не вземеш да забравиш и това. О, едно няма да стигне. Цяла свирия сме. Матю еде за 2, аз за 3. Да не стане те, че баща ста Богородица да гложди ланска пастърма. Ей! Ето той пастърмата е за хора. Аз като ти перна един ще кажа кое е за хора и кое не е за хора. Предаваш ли се? Предаваш ли се? Евала я на батите ще ги продаваш. Предавам се, Се върнеш у дома и тъй, като те питат мама и тати за кое да им кажеш. Хайде. Хайване на Майко тога! Горе сетно зелено я се По-чевръсто. Събора няма да чака. Не умисля тези, ето ще ходят на събор. Айде! Много вълна тая година, бе. Беч ще има да се радва. Беч ще се радва. Ама тебе няма много да те стопли. Бързо! Може да подхвърли някой грош, като види каква е вълна, какво е чудо. Я гледай. Ще. Уши си турбичка. Тая работа може да стане, като се върнем от събора, ама... То, че ти опустели ножици, бе, ръката ми откапва. Артък е сега да го опяваш. Пръсни ги малко. Бе, тъй нареди. Че не е стригане, косене на магарешки бутли.
Втаса ли да вземеш армаган на годениците, бе, Гего? Кога да втасам? Мислех, че време ще остане днеска, ама на. Да, оставай! Работата не върви, както си ние мислехме. Абе, а той Митю Кофтинов, кому става днес? Само тютюнпавка. Да, оставай! Защото? Айде, бе, стига си се офлянквал. А тя е рекла да е Матю, а не Митю. Чакай, ще порежа, чакай. Че какво е Матю крив? Да се огледа друга мома пък той. Митю... Абе, така, ама тая си е била много. Верна е. Тихо, бе, тихо. Дай друга овца, бе. Ти като си енки, хая. Какво си мислиш? Като бързаш да ходиш на събора, аз не бързам. Цяла сутрин те гледам как се мъкнеш като чумав. То въдалъка, като не ти орет и работа не Крив ли съм аз, че не ти се е паднал да отидеш на събора? Нали е по жребий? Жребий. Какво ми се полиш? Я върви да си гледаш работата. Чуваш ли какво ти викам? Гледай си работата. Ей, синко, я подай бакела да пие малко водица. Абе, коя беше тая, за която се дърлят? Няколко лезови момичето. Затова Митю и той се е затирал нататък. Затирал се, ама млади го изпреварал. Защо се сърдиш? Да не си болен? Или си изморен? Ей така. Той ще ме командва. Да бях на мястото на Матю, щях да му ръгна цигарата в задника. Хайде, да не късди съм работата. Ей, почва ресто. Кодя? И неко на лебед. Паница с вино да сложиш на задницата му няма да се разлее. Агата го е докарал чак от Арабистан. Чувал колкото половината чифлик. На такова нещо да се кача, мен друго ми не трябва. Пък може и да се качиш, братовчет. На този свят едни слизат, други се качват. Отде да знаеш. Може и нашия късмет да излезе. И ние бяло конче да поястим. Мархама, Чавалнар! Добре дошъл, Аго. Добре дошъл, Аго. Добре дошъл, Аго. Добре дошъл, Аго. Има ли берекет? Дал Господ. И тая година ще се отсрамим. Намира ли ви се вода? Има, Аго. Ей сега, Аго. Аго. Молим те да ни дадеш по някоя пара за събора. До вечера, ела. Ще ви дам. Бойронос Ефенди. Хубаво реже. Кой беше ти? Митю Кофтинов ме викат, бейм. Чобанен. Да донесеш от тая мътеница и в чифлика. Evet beyim. Както заповяда бейм. Дай на коня. Ако пие, той ще пие и аз. Хубав кон имаш, бейм. Много ще те завиждат. Ти не разбрали, че мътеница по ракияно време не върви, бе. Бейм. Искам да ти кажа нещо, бейм.
Çobanlar geldiler beyim. По 30 стигат ли ви? Браем по 35. Baş üstüne. Durun paralarınızı verin. Ha şöyle işte. Buyur bakalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. İşte sana da. Buyur bakalım. 5, 10, 15, biraz daha. 20, 25, 30, 35. Hadi sağlıcakla harcayın. Благодарим ти, Благодарим бейм. ти, бейм. Казват, мерак ти било. Бял кон да яздиш. Айде, щом ти е мерак. Качвай се, като ти казвам. Абе, ти чуваш ли, бе? Айде, бе! Геур на такъв кон. Ставай! Хайде пак, да ти мине мераката. Хайде. Хайде. Абе, ти глух ли си, бе? Ей, тъй. Утре на събора. Да се явиш. Да минеш през мегдана на селото, а? Да ти види годиницата, а? Ай, ставай! Ставай пак! Да можеш да кажеш, че 3 пъти коня на Мехмед Кесиджи си яздил. Уйди! Уйди! Айде. Айде. Минайте, мирак! Хайде, стига ти толкова, върви си. Върви си. Да взема Матю. Върви си.
Какво бе? Къде ги държим? Дойдоха ли се? Вашите горе ли са? За много години да ви помага Света Богородица. Сполайте. Още ги няма. Може бе да не ги е пуснал. Дойдоха ли си ергенчетата? Не са. Не ми харесва тая работа. Има си хас нещо да се е случило. Господи. Трябва да ги потърсим. Петко, сине, изкарай конете. А ти почакай. Ще трябва да взема нещо за Зорзаман. Никой не ги е виждал. Господи, още с нощи са тръгнали. Никой никъде не ги е виждал. О, Господи.
Матю! Матю! Марицо, пусто. Марицо, за что ми патя воспира? Долети корбан, не даду получай, матя двана. Мамицата ви. Мамицата ви мръсна. Майчица ет колоси не помагат. И стайко още помалък, певете да си найде. Аз на вас ще ви разгоня вярицата мръсна. Певете да мастите в зелена гора, влезнете. Млади войводи, станете на турци да. Адош! Адош! Тук ли си, бе? Оу! Ей! Пуща! Здрасти, Алеш. Здрасти. Сядай! Бог да го прости, Матю. Добре дошъл. Не ми се пие, не ми се ядеш. Само дето ме гори отвътре ме кара на вода. Няма ли да подивееш тая дупка, бе? Див, ама жив. Я ми кажи ти какво те стиска. Не заобикаля толкова далече, не се познаваме от вчера. Що тебе нищо ли не те стиска? Охо, стискаме и още как. Ама не знае. Като се разплатим с тоя Йоне, сете на къде? Ако мине тихом всичко, може и дома да се върнем. А ако не мине, няма да сме първите. Ти имаш ли нещо на ум? За кое? За такива работи ще ни трябват още 2-3. Да станем поне 6. Бащи са ни вчера колкото щеш. Трябва да не са от едно и също село. Можем да повикаме Стоила от Исьорен. От тебе ще искам само едно. Да ми доведеш поп. Или попче, каквото и да е. Само да е с килимявка и да знае да се държи език. Бива войводо. За войвода е далеч. Чакай. Такива работи с мляко не се поливат. Хайде да е Херлия. Херлия да е, Дашко. Да се не делиме ни в благатко време, ни в беда. Дай Боже.
Hazır dur! Čakaj be! Ej, stój le! Аз съм! Ахмак, ахмак, ще те убия, бе! Да правиш сам, бе! Чакай, аз викам да видя какво прави гърмян българин. Като му викаш тур! Нали видя? Видях аз. Какво? Ще правите ли да вие пред кадията? Да, да вие няма да се оправи. Брата си от гроба няма да дигна. И като прави да вие за пехливанина. Моята сметка с пехливанина още не е уредена. Има една. Поклони се злому, като на светому. Ти върви се поклони. А мен ме остави. Светни е от мен един поклон, че аз съм се навекнал кръста. А пък аз бях тръгнал да те изпитвам. Алек? Голям делач си се извадил. Като заправиш къща, ще ме повикаш да ти подялам и на тебе. Аз вече съм ме заправил. Каза ми адашът ти. И какво? Ще дяламе ли? Ще дяламе ли? Ще дяламе. Това можеше да не го кажеш и там. Друго е, когато има небе над тебе да чуе и да е свидетел. Водениците също можем да отървем. Късно е. Миналата сряда се обесила. Ред е сега на Бея. Виж, на него бива да му помогнем. Отче! Ангелчо! Ангелчо! Кого търсиш? Тебе. О! Я! Отче, ти и брадата си махнал, бе. Влезе, влезе. Кой ти каза, че съм тук? Ще ти каже. Търсих те в манастира. Трябваше ми поп. Отец Никанор ми каза, че се криеш. Айде, влезе. Бастисал си бе, а? Аз само исках да го ударя. Пък той умря. И щом само е умрял, що се криеш? В църквата влезе с кон. На това отгоре и пиян. Извади ятагана и търси да ме сече. Задето съм венчал на Паскалиди с момичето. Имал си нещо на ум към нея. А пък аз с иконата на Свети Георгита по главата. Абе, не е трябвало да трошиш иконата, ама не си. И до кога ще се криеш? А какво да правя? Ако имаш ракийка, си пи и ще ти кажа.
За поп бях тръгнал, ама друг ще намеря. Няма време да я чакаме твоята, да израсне. А поп без брада, все едно ракийка без мезенце. Не си се изменил. Все същия си. Ей, тя била серп Евангелчо. За какво ти е притребвал, поп? Да нямаш кръщянка. Пак е кръщанка, ама хайдушка. На тебе мога да кажа. И твоята е като нашата. Разбра се то, че с един пръст не може да се щипе, ами да отворим и двата. Тъй са отворени. Какво си намислил? По-умна глава от моята го е измислила. Слушай, Гърко, слушай, братко. Сваляй расото и да вървим да мастим. Още ли не си му простил на Агата? Прощава ли се такво с нещо? Да ме набеди той мене, че съм му откраднала овена. Да ми сложат на мене черва през врата. И да ме прекарат през цялото село. Абе, аз от тогава 2 овена му откраднах, ама я да ми не минава ни към него, ни към Мидюрина. Ето му даде изин, тъй да ме омаскари. Идваш ли? Или да пия още една ракия и да си ходя? И попските така ме вземи. Че сега друг поп къде ще търсим? Пък, ако ти е мъчно за някой светия, можеш да вземеш и него. Че да се парадосаш още някоя чутора. Бива ли? Да ни помага. Свети Георги. Чолно съм, бива ли такова нещо? Лихва да искат 20 паската. Пази Боже да паднеш на лихва. Абе, чухте ли? Онай вечер го обрали. На мощта го причакали и го обрали. Абе, то добре, че не са го заклали. А за пиедата спът ли спът? Абе, спят или се правят на заспали, то друга работа ми. Айде да... Айде, се махаме от... Абе, ти купи ли булката, какво ти бъдеш? Абе, не си. Аз изумих. Делва ще да вземам. Добър ден. Каква има иначе? Пушка. Ама къса. Ага. Буеро. Колко гроша? 70. Чакай, дай. Чакай. 60. Абе, нямаш нещо за 50 гроша? Имам. Ама старо. Старо, но... А джепане имаш ли? Тази пушка джепане не подбира. Ако искаш пирони и слагай, каквото искаш, пак гърми. Давай, ти. Динде, че търсим. Нещо като нож. Аха. Ноженце. Ага.
Ей. Bueno, tamam. Tamam. Грош. Таман. У кого сте овчари, бе, чоржо? Шилитари сме приджели лага в Сърбашан, не банджии сме. Да не мокрите чакмачки на пушката, ей. Знам. Хайде. Gel burada. Otur gelecek. Çabuk. Бирка, бе! Арбана бирка, бе! Не сме направили още 3 месеца на брат ти. И нямаше ли по-близко някаква работа? Та чак в Измир. Тук сте пълна къща хора, тате. 2 сестри, 2 брата. Няма да сте сами с мама. А колкото до Измир, по-добре, тате, по-далеч. Дали е тъй или инак, Господ знае. Ще се узнае. И да се узнае, Мачо няма да възкръсне. Ти няма да ходиш в Измир, нали? Не ме питай, тате. Няма. А от мен да запомниш. Нашето вече няма да е къща. Не ти казвам да се оставиш от това, което си намислил. Но да знаеш, това може да ти струва и живота. Такъв живот, тате, не ми е имал впрегнат вол. Будат го, когато си искат, колят го, когато се щат. Не ни броят за хора. Аз пък съм рекал да ги накарам да ни броят. Тогава Бог на помощ. Няма да те спра. Майка си Петко думаше Петко, учеше. Яла са, майчо, остави. Отвънка пусто хайдутство. Отвънка пусто хайдутство. Хайдутство и харамиство. Хайдутство не е за много, за 2 ми, за 3 годинки. О, совокуплюю се на общение любвежитию, а раба Божия сию Петко, и во Христове совокуплению малък Петко, и ако да Господ Бог наш совокупит их в любве съвършенная и житие неразлучное. Побратимява се раб Божий малък Петко с раб Божий Петко в името на Отца и Сина и Света го Духа. Амин.
Сега вие сте побратими. А това е повече от братя. Защото братята са свързани с една кръв. А вие и с клетва. Честито! Аратлик. Хайде. Честито. Честито. Давай, Герчо, давай! Не се гърби. Много ти здраве от Мачо. Аз не искам. Кой е издайник? Мите чуванина.
Ти ли си Кирко Каракиров от Доган Хисар? Аз съм, ефенди. Дей си на ти, Петко? В Измирие, по кярове, ефенди. А по какви кярове? Не зная, не съм го виждал. А да си виждал скоро Мехмед Кесиджи, дето си на Тимати Беловчар. Не съм го виждал, нито съм го чувал. Не си го не виждал, ни чувал. А това да си виждал? Барутница. Такива много. Я прочети, чие име тук пише. Пише тук име Петко Кирколу. Петковци много каймакам, ефенди. И кирковци колкото щеш. Ти мене на будала ще ме правиш, пезевен гюр. А синът ми от зимата, ефенди, нито съм го чувал, нито съм го виждал. Това е истината. Буйронос, каймакам, ефенди. Изведи го, Амбаши. Нека да види и да чуе. Не посмях, че верне да изпика. Ще от завчера на 2 пъти идваха карагаларите. Не знае дали не са някъде наоколо. Друго? Слухтят, душат, питат, кучета водят. Потери са пуснали нагоре-надолу. А баща ти са откарали при каймакама в Фере. И сега е в Кауша. Мамицата е мръсна. Аз веричката им ще разплача. А говори ли се нещо за нас? Нищо не се чува. Ще го смажат, ако на време го не оттървем. От Зандана в Фере. Аз съм лежал там, не мога да ти кажа. Аз Зандана няма да нападам. Всичко е в ръцете на каймакама. Ще пише на каймакама. Ще го оплашиш. А да може да го оплаши. Имаш ли го някаква хартийка? Ей си, Гинка. Да.
Къде бе? При Каймакамена. Нося за него и за държавата важен хабер. Хайде, гид. Ето бе. Да чакам ли? Buyurunuz kaymakam efendi. Dönesi bu един въглищар за вас. Повика Ели Боюпаши. Търчи да доведеш той. Чуй какво пише тук Петко Пантата от Доган Хисар. Убиецът на Мехмед Кесиджи и черкезите от Чумлекчи. Слушай, Каймакам. Мехмед Кесиджи и черкезите убиха брата ми и братовчеда ми. Аз им отмъстих и с това работата се намества. Какво? Работата се намествала, да ме кореждала се работата. Сега ти казвам да пуснеш баща ми. Да го не мъчиш. Защото е невинен и не ми е давал той позволение да правя каквото съм направил. Чакам до петък. Ако в петък баща ми си от дома здрав и жив, от мене повече лошо няма да видите, нито да чуете. Ако баща ми в петък не си е вкъщи, главата ти Каймакам ще удера. 9 пъти се кълна и клетвата си ще удържа. Инак нека Бог да ме убие и вълците да ме накъсат на 100 парчета. Казах и свърших. Петко във вода от Доган Хисар. Поздрав. Чули? Чух. За вашата глава аз не се страхувам, Каймакам. Бе ти за главата на Кесиджията не се страхуваше. То е друго. Че какво му е другото? Кесиджията имаше 20 души въоръжени хора и го претрепаха от ума. Мене ме чуват двама, дето за един не струват. Каквото кажеш, Каймакам, това ще правим. Аз мога да вдигна потеря 2. Къра да претърся. Шумка по шумка. Никакви потери няма да вдигаш. Ще вземеш една кола. Ще натовариш нея бащата на Кирко Петко Пантата. Дед ми е написал това писмо. И в петък да си бъде в Доган Хисар. Evet. Чакай. Смяташ ли, че синът ще отиде да види баща си? На негово място бих отишъл. И аз. И всеки би отишъл. Мога ли да знае какво сте намислили, Каймакам? Щях да забравя черпете, оне дето е донесъл хабера един шербет. Върнаха го! Върнаха го! Хвана място пусулката, дето я писа. Спомнайте за хабера. Ела. Да се жив за добрия хабер. Казвай сега, как е баща? Ами, добре, сам се качил по стълбата. Малко го подпирали. Нищо, чукнали го там, ще се оправя. Що бой съм ял. По-добре кажи, войводо, какво ще правим? Оговорили се бяхме, като се разплатим с душманите, всеки да си гледа работа. И само ако хванат някой, отново да се събере. Тъй ли беше? Тъй беше. Не! Без едно прощално чеверме не мърдам. Лови ге го някой от ялуиците, аз плащам. Ако се намери малко.
А сега? Ще подявам гради в гората, докато разбера каква е хавата. А ти? Аз ще тегля право вкъщи. Ще се върнеш в село? Село няма повече място за мен. Ще ида някъде, където никой не ме знае, ни кой съм, ни откъде съм. Но по-напред трябва да видя баща си. Добре, желайте сполука и вземи това. Ние изключихме мир с Каймакамен. Забрави ли? Вярвай си ти на Каймакама. Вземи камата, няма да ти дотежи. И дай си Боже да ни потрябва. Gyur! Юруш! Юруш! Çabuk çabuk! Gel gel! Юруш! Ne istersin? Durmayın! Çabuk! Çabuk! Gelin! Çabuk! Şurada! Hadi gel! Hadi! Petko
се